Под дебели подметки и проза дреме есенно жълт тротуар. На разсъмване всичко е розово за 15 минути макар. В моя автомобилен оркестър вдъхновен дирижира денят и цъфтят в суматохата кестени, прецъфтяват и пак цъфтят. Аз ги имам за съученици, тия честни дървета на пост, пред вековната наша традиция да ме чакат Павлов мост. Дефилират милиони непознати, Димитрова, Николов, Петров и повикана по телепатия бърза новата ми любов. Булеварда с лиричния ритъм аз не сменям за Шанзелизе. Тук възкръсват след дългото скитане уморените ми нозе. Този факт е световно известен, че на руски започва денят и цъфтят в суматохата кестени, прецъфтяват и пак цъфтят. Булеварда с лиричния ритъм аз не сменям за Шанзелизе. Тук възкръсват след дългото скитане уморените ми нозе. Този факт е световно известен, че на руски започва денят и цъфтят в суматохата кестени, прецъфтяват и пак цъфтят. За тебе, които са на теб, не се полага. Колето аз съм роден за музика, навярно изключен. Разпилява се ден по ден, просто няма какво да се случи. Разпиляваш се ден по ден, просто няма какво да се случи. Тук трамвайни коли не звънят и реклами неонови няма. Тук в тъмно започва денят и завършва с първа програма. Тук в тъмно започва денят и завършва с първа програма. А все пак и тук хора раждат се, дишат, мечтаят в тревоги и Ами, Господи, чуй молитвата ни, послушай молбата ни по Твоята истина. Чуй ни по Твоята правда и не влизай в съд с Твоите раби, защото пред Теб няма да се оправдае нито един от живите. Врагове преследват душите ни, натъпкват в земята живота ни, принуждават ни да живеем в тъма и отпада в нас духът ни, онемява в сърцата ни. Спомняме си за стародавни дни, размишляваме за всички Твои дела, простираме към Тебе ръце, душите ни са към Тебе като жадна земя. Чуй ни по-скоро, Господи, духовете ни изнемогват, които живеят в град Мездра, всяко село, град, страна и там, където свяра живеят в тях, на Господа да се помолим.
Господи, помилвай, за благоразтворение на въздуха, за изобилие на земни плодове и за мирни времена, за да се освети тази вода чрез силата, действието и слизането на Светия Дух, за да слезе върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица и да бъде тази вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, за да се изпрати благодатта на изпълнението и благословението за всички, които търсят от Бога помощ и защита, да се посетят чрез светлината на разума и единодушната Троица, да направи Господ за общинове на сените на Твоето царство. Гняв, беда и нужда, защити, спаси, помилвай и ни запази Боже Твоята благодат. Помнем мир на всички и Дух Своего прокривам за трети. Господи, моя тишина и мое спасение, от кого ще се обоя. Господи, крепост на моя живот, от кого ще се плака. И с посланието на светия апостол Павел обои в наш народ и го запази под Твоята закрила в мир. Спаси, Господи, и помилвай православните християни. Пламен, Петринка, Искра, Нели, Мартин, Лас Вегас споменавам, семейство Ценовски, Ламбовски, Манювски, Димитрови, Динкови, Чобови, Куновски, Златеви, Цинчански, Митови, Ценови, Маринови, Митови, Ручовски, Томови, Добренчеви, Димитрови, Стоилови, Драгановски, Попови, Нинови, Начеви, Томовски, Добренчеви, Янков. Спаси, Господи, и помилвай всички православни християни, които стоят тук и се молят при мене. Айде, сядайте си по места сега и които идват всички наред да дойдат. Айде. Не бойте, няма дете, не го така си. Не го така си детето, то си знае. И не го предразполагайте да писка. Така леко. Чуми, прав. Мамо, айде тук. Сладър. А тук, Соснински превер. Изпотихте гърдината на Дел ми попвия тук. Ето го спинание, майо. Иде, легай настрани. Ела тук, отмикайте си, голяме. Неделя, спокойно. Няма. Остаряваме бавно, инсектно почти. Много видимост, по-невидимо ти. Остаряваме бавно, неусетно почти. Много видимост, по-невидимо ти. Вече май наближавам 35, аз все още минавам за един млад поет. Едно старо момиче почва в мен да личи, с опънати нерви, с уморени очи. Обяснима развръзка и естествен процес. Утре сутрин ще станат синовете ни 6. То са обелил коляно